mogu izigrati piče, evo. Ovo ne ste mnogo jako. Bravo. Ajmo se kužih misli, gledaj mu. Ajde, Mehir, da ćemo da ta. Ajde, Tony. Ajde, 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 majke, ti si bug, gej. Ajde, Mehir, ajde. Dvata su... Opak, ostave, bravo. Eto ga, eto ga. Eto ga, Elfhand. Elfhand, deva. Što ba, pak je nešto, ba? Eto ga, deva. Aj, gracujem, majna. Bravo, be, bravo, be, horaj, bo. Dneska, dneska vrvinova, eto oni pa na stav pri vas u Arglavi, bravo. Pak pozdrav čaču, od kuka da kada kolesterova je našija čovjek. Korito li imamo? Da brat, ti govori, veru, evo. A iskaš još iskoro da govori, brat. Aš govorih i lepnak, me majka on stara. Nema da govoriš druga sedmica ti. Така, момчета. Не, не, другата седмица ще више падне Мейхем, да ще говоря. Така. Нека да раздам лута и пак ще викам. Мале, мале. Най-накрая! Уу! Браво! Кулан! Ами я, че не е Мейнхенд. Те и мене, ма я това. Не, ако ме я, че не е Мейнхенд, бех доживал Мейнхенд. Айде са и претенции. Кулан за офспек. А, не. Чакай, бе, чакай малко машини. Чакай, спеки, бе. Чакай. Имате ли някакъв каунт, момчета, каква бройка ви е? Пасам, пасам. Само Нетко го иска. Нетко синя марка. А, той Нетко има супер много такъв. Така или иначе. Важни гащи. Ай, доктор, време беше. Мале, ти ще вземеш това свист. Няма ядова. Синя марка, момчета. То ли бе, Нетко? Аз го имам. И накрая. Още един път важни гащи. Еми, то другия за какво ти е това? За спирит? Синя марка. А, честито, Тришон. Мерси, 300 мах. Браво. Кантар имаме ли с 4? Да, и с Ладин има 4. Бакчето, момчета. Това е приоритет... Приоритет хилър, нали знаете? Аре, нетко? А, да влачат. Аз съм. Да влачат. Аз съм хилър ли го се е брал, добре. Колко си дали да влача ти? За хилърите. А не, защото мислих, че съм... Тихо, раздавам лут! Броня! Йори чат, пичове. Сори. Рок, меч, друид. Моля ви са меджовете, бидвайте ги за офспек, защото не са знае на Сануел дали ще ви трябват или няма трябват. Хубаво е да ги събирате. Ей, добре, да аз двойни лица виждам. Това райката бруталяга, бе. Съдран, че аз ти го дадох, брат. В тебе трябва да е. Да, в него. То автоматично ти го прехвърля. Мастер лут. Като има мастер лут автомат. Важната броня. Тя... А, Вуйче, беге. Назад ти казах. Абе, тя си ти битвам, бе, какво? Дай, мами, пипаш бронята. Направя ли 4 части, Вегна? Не, трябват ми рамена само. То боже го вземат са, бе, Нелси. Машината бе скъсна. И това е трети път, дед пада. И той е хубаво. Крайно време е да наиграе вече с шивания болт, шивания принц. Да, време. Така, няма да е приоритет за Арчимонт. Какво пише в матча, направо? Стратегия, да. Вземи си, то някой. Всичкото го сме. 100 дъкъпа ли, бе? Майна като за началника ще има ли някакъв дискаунт, бе? Не, не, той 20 е за тебе.
Деба. На мен ми даде 180, не знам. Деба, тук сега ги даде! И попа и нетко биднаха, бата. Май, отвърши към е лично. Ай, паса, ме. Те се спочат да къпа, не знам в таги видя как. Паса, ме, паса. Ай, газа машина. Не, бачката, колко ще му вземи сега? Еми това беше... Ма боле хуя колко ме взимат. Това, да, за това за игра съм. Рецептът, ако някой иска да е ровня, ако виж. Е, гледай как нарочно го тормози сега. Да, бе, нарочно го прави са. Машина казва и right hand, всичко по леглата. Сега ще му пусне гледовете за 1000 дъка пъше, виж. И сега, и сега, те бомба. Тръгва си с лева. Две ками взимай за това, боли му на работа. Гледо, Стефчон, трябваше направо да му дадеш. Сега ще го дисконектни, мане. Мали. Представиш. Ако стане... Кой правите? Кой глеев пусна? Мейхем, да. Аре бе, бачев! Аре бе, майна! Чакай да бидна и аз, дей, ба, Майкъл. Ай, да бидна всички. Бид всички. Бид целата и... Добре, аз сега къде да го търса тая кочена, бе, майна? Холестерол миналия път бидва едно, сега бидва 100 вата. Кво става, бе? Майна, честит рожден ден, Тони, брат. Мерси, мерси, малко е други ден, ама подърни. Да, това верно е за рождения ден, бата, ти игра ти от групата. И за жената. И за жената. Ако са 160 ДКП, не се знае колко е рождение. Елат сега тук да се снимаме с глебовете, елатка. С половината глеб. Дайте да го тура толкова, бе. С половината глеб. Стефане, той един, бе. Тури си го, бе. В лявата ръка, бе. Айде, айде. Той Денис ти показа къде са, къде е другия. Ама, еклипни го, бе, да е, бе. Еклипни го, тук е латка до джуджето. Да се виждаме. Е, бачев, иди напред да се виждаш. Е, тук, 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 виж къде съм. Ела, ела, ела. Абе, е, бачев, ти имаш... Е, някой да снима, е! Я изчакай ти 20 секунди за хероизъм. Ей! Да, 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 изчакай ти хероизъм. Изкарай го, да изкарай го. Да порасне тоя глас, мотор. Две, ой, ой, пън, димаш за слушен чан веднага. Изкарай го, сега носи в бойна стойка, джуджар. Да. Нацни хъкса, танцува, брат. Аз си зато. Дай не си серо. Айде, брат. Айде, град сме. Бе, баче, сега като преба сет от двата лепана, ще ти скъфне ли демиджа това, или не? Не, аз си купа просто, аз имам точките в момента, мисля си купа Venge Full Gladiator.